Аз съм българче и силна майка мене е родила. С хубости блага убил нам, моята родина е мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мен. Аз съм българче свободно, в край свободен. Аз живея всичко българско и родно, любя, тача и милея. Аз съм българче и растна в дни велики, в славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Created using Powtoon.